Здравейте отново от отдела за ремонтна електроника на Софт Електроник. В случая ще покажем една интересна ситуация с Kia Venga 1.6 CRDI. И какво се случва? Случва се това, че когато се деформира тази пластмаса, ето къде се намира, какво се случва? Случва се това, че цялата вода, която се събере тук, минава и се стича директно върху компютърът, който управлява двигателят. Някой ще кажете, нали е запечатан. Да, но през куплунзите се някога, колкото и да са добре защитени, влиза вода вътре в компютъра, той дефектира. В някои от случаите не става за ремонт и почваме да търсим или нов, или втора употреба. Да, идеята е да се внимава и да се гледа, защото, както се вижда, ето, цялата вода, която се стича, отива директно върху компютъра. Това е като цяло, всичко добро.